Тази картина се нарича "Молитва за изкупление". И така съм изобразила една фигура, даже е трудно да се каже мъжка или женска, която всъщност женска фигура, която е затворена в един кафес и отдолу едно митично същество. В крайна сметка наименованието е достатъчно дълго, за да породи асоциация на всеки един каквато иска за себе си, нали, молитва за изкупление. Подсъзнателно обаче е възможно, да. През сърцата са ми минали много икони, стенописи. Те са три, които са правени по едно и също време, но в момента не са една до друга. Значи това е Порив. Картината Порив, птичка, която се стреми да се освободи от кафеса и една летяща пак фигура, символизира отново човешки порив. Казва се Полет и пак може всеки да интерпретира по свой начин две фигури, две глави, мъжка и женска, но интересното в тази картина е, че тя може да се гледа и обратно. Предишната ми изложба беше експонирана точно обратно и тя седи по съвсем друг начин, но също се възприема. Интересно, защото тогава пък тази фигура вече се обръща в нормална позиция. Полет, стремежа на човек, отново асоциация с мъж, жена, вечната връзка между тях и така.